Здравейте хора, аз съм Денислав Стоев от Diverse Fishing и в днескашния клип ще ви покажа моите най-евтини примамки, които имам. Така, мисля започваме с клипа. Първите са ето тези. Много важно нещо забравих. Преди това искам да се абонирате мощно, да оставите лайка. Броя ви до 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5. Дано да сте успели. Ако не сте, отидете го направете. Супер бързо е. Не ви взима пари. И да, мисля, преминаваме към видеото. Първите са ето тези воблерчета. 11 или 12 лева са кутийката, което е твърде малко за такива воблери. Те съм ги взел от един китайски сайт. За един експеримент съм ги взел. Както и някой пример, който ще видите малко напред във видеото. Да видя дали са толкова издържливи, както показват в сайта. Следващите са ето тези силикони, цяла кутийка. Цялата кутийка мисля, че е по 10 лева. Да, и ви идва 4 джиглави, 10 такива карабинки, по 5 бора силикони в... Извинявам се, малко съм болен. Така. Да, сега ще ви покажа как да монтирате джиглавата на силикон. Значи, взимате джиглавата и мерите къде ще ви излезе. И си маркирате с нещо, с химикал или с нещо друго с маркер. Така. След това през центъра на силикона, точно през центъра трябва, помушвате кулката. Така. И трябва да ви е точно. Стана перфектно. Мисля, не. Също малко накриво съм я сложил. Но е добре. Така. Виждате, имате един перфектен силикон с една перфектна кука. И да. Така. Силиконите са няколко. Розов, отдолу с прозрачно. Белия, който преди малко ви го показах. Лаймов цвят отгоре с тъмно зелено, отгоре с светло. И оранжев, който отдолу с много светло оранжево и отгоре с по-тъмно. И брокат. Има на всеки един от тях. Така. Следващия силикон е ето този, който са 10 броя за 1-2 лева, нещо такова. Ето. Много добре игра има на опашката. Виждате? Така. Тези, които са 2-3 лева за 40 броя, имат мирис на скарида. Сега няма да ги вадя, защото са много мазни, много гадно мирише. Но да, това са силиконите. И да, тези силикони на Fox, които всъщност те не са много ефтини. Да. Силиконите също така забравя да покажа една примамка. Ето тези твистърчета, които са много успешни примамка за костюр. На мен са ми донесли успехи много. Те не са много скъпи също. Както тези, както също така и както тези. Имат много добри игри на опашките. Така. Искам да ви напомня. Лятото ще ходим много за риба и очаквайте много готини клипчета с моите приятели от Fishing Dollar Light. Ще му изпиша името някъде ето тук. И както така и на Fishing Dollar TV също му изпиша името на ето тук на него. Точно ето тук.
И тези твистери също не са, но те са уникални. Във водата правят много готина игра, ако знаете как играят твистерите. Така, какво ще да ви покажа? Много внимавайте като затваряте пътиите на силиконите, защото гледайте дали опашките са... Защото така си късате опашките и после оставате без един-два силикона и не е много приятно. Така, изкарвам джиглават само този силикон. Може да се върнете да гледате старите ми видеа в YouTube. Стари, не са много стари, няколко дена. Защото се борим за 50 абонати, пак ще има giveaway. През няколко ще ви го напомням, за да може да си колкото се може по-бързо. Giveaway ще е тайна, изненада, не знам. Също така ще има giveaway в Instagram на 100 последователя. Така, мисля това да е клипа. Абонирайте се с камбанката мощно, оставете лайка и да, мисля това да е от клипа. И до нови срещи!